Бордировъчни машини Викулина представят на всички една иновативна функция с много възможности. Изработка на портрети от машина Викулина само в 4 основни цвята. Функцията ви дава възможност да реализирате всичко от дигитална снимка в портрет и гоблин. Ние от Викулина сме иноватори. Всеки желаещ да закупи умна и иновативна машина от нас може да го направи на адрес град Асеновград, булевард България 70 или пък просто да ни посети, за да се запознае с нас. Да се запознае с бъдещето на България, а именно високоскоростни, висококачествени и спиращи дъха машини за бродерия. Очакваме ви! Към всяка закупена машина получавате 24 месеца гаранция, доставка до врата, монтаж, обучение. Също софтуер за ръчно автоматично дигитализиране на проекти. Още повече копие от сертификата ни по ISO, копие от патента ни, функции, подложки и други. Ние сме вашето доверено име. Име с цел, име с много възможности. Ние сме Викулина.